Здравейте, уважаеми зрители. Веднага почти няколко минути след матча на ЦСКА с Пирин. На кого? На кой? На ЦСКА с Пирин. Имаш някакви претенции към името на един от двата отбора? Давай, давай. Ми какво давам? Както да го наречем, така иначе матча завърши 2 на 1. И като че тези три точки, които спечели червения отбор, са най-ценното в тази среща. Играта бе много под това, което се очакваше. Както, примерно, след матча с Левски, който беше загубен, нали, очакваше се така една по-интензивна, по-амбициозна игра с цел малко да се върне самочувствието на отбора. Нищо подобно не се видя. Или както с оглед на историческата традиция на червения клуб, също не се видя нищо подобно. Така, светия лъч е играта на младия арменец Шагоян, който така загата за интересни качества и за класа, определено класа. Ако успее да му се намери добре мястото в отбора, мисля, че може да бъде много полезен. Останалите футболисти, много брак, може би до някъде на Зон, Морено, така показаха нещо, но само до там. Линцът за този път беше доста неефективен, опитваше се всячески нещо да се сътвори средата на терена, но не успя. Отзад имаше много обезпокоителни пробойни. Иван Тасев от състава на Пирин направи няколко много интересни пробива, разхождаше се по целия десен фланг, пробягваше по 50-60 метра, не могаха да го спрат. Непонятно за мен. Но пробойни срещу отбор като Пирин, който тук, разбира се, не искам да омаловажавам усилията на Пирин, на момчета или на отбора като класа, но все пак ЦСКА се мери доста по-високо. И толкова трудна победа срещу отбор, който се бори за оцеляване в момента, е обезпокоителен знак, но в крайна сметка си има ръководство. Има си спортно-технически щаб, има си и футболисти, които получават не лоши заплати, поне така се говори и се знае на практика, че парите и в левове, и в евро, които се взимат в отбора, са така едни от най-високите заплати в цялото първенство, като изключим Лудогорец. И толкова за мача, отбора влиза в доста тежка серия. Тези срещи няколко след от сега натък ще покажат на къде ще тръгне. Защото и Лудогорец стъпи на криво. Като цяло нищо не е решено в първенството, но това, което показва червения отбор, е много далече от заявените шампионски амбиции. Стига да е, разбира се, да не е само една среща, но всъщност тази тенденция се вижда вече в няколко поредни мача. А другото, което е тъжно, е може би рекорда по ниска посещаемост. Ние го гледахме самия двубой по телевизията, аз лично видях няколко десетки зрители, това показаха екраните. Което е нещо срамно, но бих казал не неочаквано, за съгласието на последните събития в отбора. И вече от на къде ще тръгне това въобще червения тим в следващите срещи, ще зависи посещаемостта. Конфликта между организираните привърженици и ръководство явно не е потушен, няма и как да бъде потушен, особено след загубата от Левски, особено след продукцията, която беше показана днес. Явно няма и достатъчно желание и диалог и от двете страни. И така ще продължава, което има на песен, до края на света. Няма да е до края на света, но този проблем остава нерешен. А той далеч не е много важен. Като се съчетае с лошата игра днес и тревожните тенденции въобще като цяло, лично аз не съм особен оптимист. Ако искаш да кажеш нещо, кажи. Не, само това, което коментирахме с тебе по време на матча, ще ми е много интересно в 93-та, 4-та минута. Ако Ради Цонев беше изравнил. Беше изравнил, ще да кажа почти същото, с още по-мастилино-черни нотки. И тогава ще да бъде вече като цяло ще да има много голяма драма. Тогава защото ще стане много интересно, защото едно равенство, второ баш па Ради Цонев. Сега дали Ради Цонев или тук става просто Иван Тасов играе най-добре от Пирин. Може би целият матч, заедно с Шагоян, най-добра оценка. Но какво ще да стане? Равенство, загуба на още две точки, драми, нищо чудно и някое пресъобщение посред нощ. 12 часа. Полнощ. Чудно, макар че този път Пушкин има заявена подкрепа за Саша Илич. Той самия може би разбира, че работи в доста тежка среда, всяко едно отношение. Ти в ЦСКА София ми се струва, че треньорите трябва най-много да се преценяват, когато има заявена подкрепа към тях. Обикновено след кръг 2 максимум следват и тия въпросните пресъобщения около полнощ. За голямо съжаление, този път не мога да ти опонирам, защото има доста случаи такива, така че
Ако кажа, че е обратното, просто трябва да излъжа, пък аз не искам. Така че няма какво да коментираме повече. Той матчът по-интересно предстои. Разминаха се червените с Резил този път, но следващите матчове ще покажат наистина откъде ще духа вятъра или на къде ще върви яхтата на червения отбор. Използвам, разбира се, метафора. Дали ще е яхта или лодка, или сал, точно тези срещи ще покажат.